Я тут ще вийду. Сказав вам, що йде. Ну що, йду гроб. Я вигриваю. Аз се връкам ръку два дреса, кързани успори и вади кай шайя. На дедара вади кай шайя. Да. Да, на вода дуда, сай вода ула уйне. Ето гира гарни. Дара дара, забърдал си дай дара. Да. Да, дира ка пиво не дитин, пузди дита в мине. Ей, Пулес е гадит. Стефан, дай ти се кути. На, дъра гърам, дай ти се.